И здравейте хора, аз съм Сами Прото и в днешното видео ще отваряме 5 легендарни стълба. Ако ви харесва видео, не забравяйте да се абонирате за моят канал с камбанката и да поставите лайк на това видео. Та нека да почваме. Аз тук ще отворих без да исках един стар дроп, извинявам се, сега да почнем да ги отваряме. Легендари, така. What? Това е уникално як скин на Dynamite. Equip now. Това е уникално як скин. Да е още едно легендари. Ами така. Нов герой! What the fuck? What the hell? Нов герой! Аре, още две остават. Хайпер. Между другото, от първа стар дроп легендари ми се падна. Легендарен стар дроп ми се падна Анджело. Легендари стар дроп. Последния, моля, късмет за Митик Бролер. Хайпер чардж. Нищо толкова. Яко. Бах ти. What? Значи, така. Новите неща са. Два нови героя. Нови два хайпер чарджа. И уникално як скин на Dynamite. Чакай да се купим. Това е мучконката му. Това е много як. Чакай да му видя същия мучконката. Аз слагам тази мучконка, много як. Чакай да се апгрейна малко. Не, всъщност ще събирам поинтове. Не, ще апгрейна първо Анджело. Защото става по-добър от бойното. Аз също дай малко да поиграем с тях. С Бони на големия ми акаунт я нямам, тъй че ще ми е много вайп да играя се с нея. Дай палец нагоре. What? Това е уникално добър демидж, като за... Как биш толкова много демидж бе, Бони? Не знаех, че си толкова добра. На първи левел би 1000 и нещо демидж, това е уникално. Те са с 100, защото е с 3 пауър, сигурно сега бити 900 и нещо. Не. Я чакай да им падна. Че много добър демидж би, бе. Много на... Не. Няма да умра. Тако си. Опа, благодаря. То сега на малките ранкове е много лесно да се играе. В смисъл... What the fuck, много е лесно. Да ми се беше паднал един колет, щях да откача. Но и пак става. Пак е хубаво. Пак е лесно. Тъмън си правя всички герои на 15 ранг. И те ще са ми едно от новите попълнения. Да правя 5000. Бах ти късметлийското. То на мене вече са ми западали два легендари стар дропа и от двата легендари стар дроп от един ми са падна 1000 коинца, от друга ми са падна хайпер чар. Не, аз ще игра с този скин на Dynamite, уникално як скин. Дай сега малко с... Чакай, ще поканя. Не, всъщност с него ще играем в едно друго видео. Ще е следващия месец това видео. Не подсказвам повече. Я чакай да видя всъщност колко ти нещи.
2000 демидж, много добре. Тя и без това си е много клипната. Макс демидж. Макс 2, 3000. Това е уникално добре за такъв броля. На втори ранг. Този е много добре. Аз сега после ще се отворя в големия акаунт и там ще снимам също. Ако искате ми отидете в другия канал, Сами Прото. Там ще има много по-рядко видеа, но ще ги има. Защото там знам, че ще ми се пали нещо хубаво. Айде. Това видео ще е по-кратичко. Просто заради 5 легендарите го правя. Айде, браво. Мисля, че това е достатъчно от видеото. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да се абонирате за този канал с камбанката и да оставите един лайк. Чао!